8,2. 2 колко ви е? 2,8. Да. 2,6. Всяка група е най различно. Първа група размерите. Втора група. Трета група. 2 цяло. Така. Трета група размерите. Другата. Другата. 2 цяло. Четвърта група размерите само. Издиктувайте какво измерихте. А е 8 метра. 8. Добре. Б. Б е 6 и С е 2,5. 2 цяло. Смятате. Аз съм готов. Групата е готова. Ти не си готова. Съжалявам. Групата е готова. Групата е готова с един общ отговор, който трябва да свера с този на компютъра. Групата е готова. Сверете си резултатите и групата е готова. Групата е готова. Готов ли си? Първа група готова ли? Втора сте готови? Митко, ти си готов? Има ли някой готов с тебе още? В групата те получи твоя отговор. Твоя отговор, заедно. Отлично, заедно отговор. Вашата група е готова. Вашата група има отговор. Така, чакаме първа група. Чакаме първа група да си открие отвеждане. Първа група. Готови? Не са. Аз обаче няма да ги чакам. Трябва да работят по-бързо. Втора група. Да, 120,6. Трета група. Да видят. Чудесно. Четвърта група. 120. Добре. По човекът и природата какво се случи? Васко разказа една интересна случка. Като си бил в ваната, кой какво направил? Трябва да измериме колко е обема на короната. Колко ще бъде обема съответно на короната. Рибката ще извадиме. Той какво е направил? Потопил се във водата и изместеното количество вода, което е от тялото, не се притеснявайте. Измереното количество вода трябва съответно да измерваме. Хайде, Светлана, да измериш. Да видим колко е. Тук е 30. Ще продължиме. 32. 32 дължина запишете. На колко? На 17. И сега си измери. Не знам. С какво е? Височина, дълбочина, не знам. Дълбочина. Колко е С? 25. 5 ще махнем. 5 ще махнем, но според мен не е 25. Як не мери хубаво? Къде стига? От 12. 12 махаме 5, 11 и половина. 11 и половина. 11,5. Така, отдахем короната. Светли, хайде, ела тук да отчетем короната. Няма да е много сместването, но... Хайде да видим колко да се получи.
точно е, защото колко се получава? 12. 12. Аз отчетох два размера, вие имате думата да решите задача. Ама госпожо, це 12 или 11,5? Не знам. Аз отчетох първо един размер 11,5, след това поставих короната и отчетохме 12. Имате думата да решите задача. Какво беше? Какво се случваше? Смерителният цилиндър. Какво правихте? Водата се покачва. Значи какво ще намерим? Идея. Има много лесно решение, ако някой се сети. Какво предлага Габриел? Като измерим водата с короната, извадим водата Без корона. Друго предложение. Приемам, вярвам. Водата с короната и водата без короната и спокойно. Друго предложение. По-лесно. По-лесно. Нещо по-лесно ми се иска да измислите. Ето ви е водата. Какво се случва? Водата се издига някъде до тук, съжалявам, че разката не работи много направената. Водата се издига някъде до тук. Значи тук ще се получи един нов правоъгълен паралелепипед с размери дължина и широчина и височината, която е разликата от 12 минус 11,5. Значи по-лесно е да намерите само един обем. Дължина по широчина по 0,5. Бързо го сметнете. Дължина по широчина по 0,5. Ще ми подадете с много. Само разликата. Само разликата сега. Колко беше дължината? Широчина? 17. Хайде да ви видя. Живите не. Най-дължи. Така? Колко? Готови сте? Колко? 272. Какво? Какво? 272 кубически сантиметра. 272 кубически сантиметра. Добре, а в това кубче колко кубически сантиметра са? Някой нещо да ми каже. Тук. Това е 1 кубически дециметър. Сметнете колко кубически сантиметра ще се поберат. Как се намира обем? Колко кубични сантиметра ще се поберат тук тези малки кубчета? Какво умножаваме, Неми? Да чуя. Колко? 10 по 10 по 10. Значи колко? 1000. Ще го запомните ли? Кой направи тези красиви неща? 100. И още 100. 200. И още 100. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. Ето ви го купчето, което събира 1000 купчета. Вие сте ги направили, не съм ги направила аз. Благодаря ви, бяхте чудесни, сега ще се даде проблем.